разбрали от заглавието на видеото, днеска ще ви разхождам из моят град и като цяло продължавате напред с клипа. Така хора, стигнахме на мястото. Покажи мората е мястото. Тази сграда съм чел истории и легенди за нея, че тук са правили някога, как да го кажа, бомби за Русия и Русия са идвали и са взимали като цяло бомбите. Покажи другата част на сградата можете. Тук е било фабриката като цяло, но обаче те са дошли и са ги, как да кажа, изтребили, защото те са правили мощни атомни бомби, като цяло са ги изтребили и от тогава е изоставена и тук идват хора и да разглеждат тем подобно. Здравейте хора, ние открихме най-яката, просто най-яката плюшена играчка, това модератора го каза да го каже, това изобщо няма значение. Ела с мен. Ела. Продължи напред. Покажи. Това като цяло е било фабриката на... Тя как правили атомните бомби, да кажем ето тук си представям как са минавали компоненти, как са правили като цяло нещата. Даже тук видях между другото, на следващия го тук видях да идват някакви екипирани между другото. Както и да е. Това... Ари да не казвам какво мисля за него. И да продължаваме за следващия място, където съм ви подготвил. Така, покажи. Така, сега ви казвам, който е заето този надпис ЦСК, да духа. Наклевам с майка ми, така. Продължаваме напред. Това е... Предполагам обществена туалетна, тук ще си мислям откъде да знам какво е. В кръга на шегата естествено. И който от Козлодуй, моля ви се да не идва поради причината, че тук направо тук се подиша, па да не говорим вътре. И като цяло няма абсолютно нищо интересно.